Крушарски, очакваме с нетърпение вашия коментар. Все пак загуба с един гол, но достатъчно ли е това, за да преодолее Страсбург? Значи, когато загубата е мъжка, това удовлетворява. Аз мисля, че показахме, че не сме за отписване и с 10 човека направихме повече, отколкото се очакваше. Така че мисля, че все още не сме за отписване. Имаше претенции към съдията? От тази обсъдена госпожа. Аз на съдята в работата не се меся. И знаете, че мен, щом го е решил съдята, значи той го е решил. Те попитаха, имате ли VAR система. В България колко мачове се решаваха, ако имаше VAR система. Значи това ще да покаже един плюс за нас. Но 90 минути игра, видяхте, че мъжка игра. Просто няма какво друго да се каже. На реванша вашето футболисти може би трябва да се забавляват единствено. Моля? На реванша. Как да подходят според вас? И как? Както сега, както днес. Значи те вече добиха опита, един матч повече, един опит повече. Така че в Страсбург се надявам, че ще бъде още по-добър матч. Смятате ли, че ако бяхте 11 на 11, днес Локомотив нямаше да загубите този бой? Че това е божа работа. Дали 11 или 12, все е тая. Значи, мисля, че това се отрази още в началото, показва така дисбаланса и повлия много. Феновете отново напълниха стадиона, няколко думи за тях. За феновете, отново напълниха стадиона. Ами, аз съм казал, ако не сте го запомнили, си го запишете дебело. Когато има спектакъл, има и публика. Когато има валсове, няма нищо. С тази игра и с тази публика и в първенството, може ли Локомотив да така се бори за нещо повече? Евентуално влизане, примерно, в щитицата, да кажем. Що щитицата ви говори? Ние сме и за по-напред. Виждате, ЦСКА, Левски, далеч под нашото ниво. Тоест, Локомотив е по-добър от избраните? Ми в момента да. Ако не сте гледали мачовете, значи ви не сте гледали мачовете, да ми дадат такива въпроси. Ами като сте гледали мачовете, направете една оценка реална и ще видите, че Локомотив на този етап е, може би, един от най-добрите. Имаме 24 футболисти, които могат всеки един да влезе и да направи мача. Локомотив ще спечели пари от евроучастието определено. Къде ще отият според вас? Ще бъдат ли инвестирани в футбола? Моя джоб. Моя джоб. Стига с тия пари, бе. Ще бъдат ли инвестирани в футболисти? Не. Ще бъдат инвестирани в моята красота.